Знаете, как се чувствате, когато участвате в акция по кръводаряване? Чувствам се пълноценна. А какво ви накара да дойдете днес тук и да се включите в тази акция? Съвсем случайно попадна, но отдавна имам желание да даря кръв, така че много се радвам, че имам тази възможност. А друг път дарявали ли сте? Да, преди доста години и съжалявам, че толкова рядко ми се случва, но единственото неудобство е, че трябва да отделя специален ден, да отида на специално място и такива инициативи ги приветствам, защото повече хора ще ги видят и ще участват там. Благодаря.